дете или бебе плаче и няма кой да го чуе поради различни обстоятелства, дали защото то наистина е съвсем само, дали защото расте, например, с още 20 други деца, тогава то плаче, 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 плаче и нищо не се случва. И то се научава, че и да плачеш, и да искаш, и да викаш, резултат няма. То порасва с чувството, че света е едно място, в което той е сам. То не може дори да разбере кой е той. От това едно дете да попадне в институция е преместването му от институция в институция. Те по този начин отново биват изоставени, захвърлени. Или казват, е, то е бебе, то не разбира. Не е така, защото то е било там. То е преживяло това изоставяне. И се повтаря и повтаря травмата в техния живот. Тези деца трудно биха оцеляли. Аз мисля, че възрастен трудно би се справил след това успешно с живота. Когато не се привърже в ранното си детство, едно дете не се научи да се привързва, това в последствие в зрялата личност има огромни негативни ефекти. Растейки по този начин едно дете, то не може да изкара своя характер, да опознае себе си дори, защото просто не му е позволено. Децата в институция са сами, но не са самостоятелни. Докато децата, растейки нормално в семейство, те не са сами, но те стават самостоятелни, защото имат примери пред очите си. Ако те не са видяли модела на едно семейство, грижата, подкрепата, те няма да могат и да дадат същото нещо на своите деца. Докато не се прекъсне този порочен кръг, на изоставени деца ще има. Именно заради това те не трябва да живеят в институции, прехвърлени от институция в институция. Ние решихме да направим едно пространство, което да застане там на входа и възможност да не попадат повече малки деца и бебета в домовете, за да може да стартира всичките лицензии, да се организира това нещо, трябваше някой, който да застане и да се занимава само с това. През 2009 година, когато решихме да направим малката къща, някои ни поглеждаха с скептицизъм, с недоверие. За други това беше абсолютно невъзможно да бъде направено. Никога никой няма да ви разреши да гледате бебета в семейни къщи. Сигурно трябва да си малко лутнали отстрани, когато те гледат, за да успееш нещо, което другите не вярват. Ами малката къща представлява едно място, в което временно живеят 6 дечица, в чието живот са настъпили някакви рискови обстоятелства, нещо лошо се е случило с тях или с техните родители, така че те в този отрязък от време не могат да живеят у дома, в собственото си семейство. Идеята ни беше децата да попаднат на едно добро, хубаво, уютно място, да бъдат обгрижвани, както са обгрижвани децата с родители, временно да престоят тук. Това да е една временна спирка в техния живот. Това представлява за нас малката къща. Място, където се превързват рани, където се възвръща доверие, където се премахва страха. Малката къща се настаняват предимно деца в ранна детска възраст. Това е възрастта 0-6. Това, което се стремим, е по нищо, по никакъв начин ние да не приличаме на институция. Това е временното у дома за нашите деца. В началото срещнахме доста трудности. Мислихме, че можем да получим някой имот от общината, ние да го спретнеме и да отворим там социалната услуга. Мислихме, че може да получим финансова подкрепа от държавата, но за съжаление това не стана. И когато не се случи, решихме, запретнахме ръкави и си казахме, ще го направим сами.
Малката къща представлява една обикновена къща с дворче, кухня, място, където се приготвя храната, където се перат трешките. Когато ние сме тук на смяна 12 часа през деня и 12 часа през нощта, ние сме майката в къщата. Човек, който храни, преоблича, прегръща, къпе, децата пере, спира, чисти и всичко, което се случва в една къща, където има малко дете. Противно на всички очаквания ще кажа, че любимото ми време с децата не е когато децата спят, а напротив, когато големите деца пътуват. Тази възраст, в която децата научават на нови неща, е най-интересната и за нас. Моето любимо време с децата е сутрин, когато те са се събудили и са усмихнати, щастливи, защото те не са изнервени от нищо. За тях денят сега започва и те са много щастливи и спокойни. Мога съвсем спокойно да грижа всяко едно дете, да получа насреща усмивките, закачките. Това е моето любимо време сутрин. Разбира се, когато те видят, че влизаш в къщата, големите деца да се втурнат за прегръдка. Това е най-хубавото, което на всеки от нас може да ни се случи. Нашите деца не живеят затворени откъснато от света. Имат възможност да се разхождат в парка, да посещават зоопарка, да отиват на пазар в магазина и това е много важно за социализацията на нашите деца. Още от мънички децата са много различни. Едни са кротки, спокойни, не особено изискващи, винаги усмихнати. Има някои много нервни и плачливи бебета, но които пък в същото време много бързо се развиват, защото те нямат време и търпение, нали, да опознаят живота. Нищо друго, освен любовта. Любовта, добрата грижа, вниманието, уважението към всяко едно дете като отделна личност. Това е, което им помага на нашите деца да растат така, както растат децата в семейство. За да се развива добре, му трябва цялото разнообразие на нашето ежедневие, на света. Някой да му покаже света. Случвало се през годините доста често къщата ни да е пълна, с пълния си капацитет от 6 деца, дори сме приемали 7 и 8. Именно това доведе и до отварянето на втора малка къща. Втората къща, която направихме, намерихме по-лесна, но също поработихме доста, докато я преведеме в такъв вид, в който да може да живеят деца. Ние много се привързваме към децата. Тук, като си даваш всичко и се грижиш за това дете и преодоляваш и преживяваш всичко с него, не може да не го наричаш маминото или маменце. Но всички ние знаем, че тези деца не могат да бъдат добре и щастливи, ако живеят тук до 18-ти годишни. Така че раздялата с тях е един особен момент, в който, нали, ние губим по нещо, но го губим доброволно. Изпращайки ги от нас, ти естествено се притесняваш, ще бъдат ли обичани, но не толкова, нали, колкото ние сме ги обичали. Но от друга страна, аз си казвам, аз съм сигурна, че те ще бъдат добре, защото това са Божиите деца. Всяко дете има своята история. Тя е уникална, единствена, различна. Често пъти майката в срама и отчаянието си и безотговорност избягва от болницата, дори не могат да я намерят. В други случаи тя открито заявява, че не може да се грижи за това дете и не иска. За много от децата, които попадат в малката къща, няма информация за техните родители и семейства. Случвало се да докарат детенце, което буквално прилича на сомаличетата, които сме гледали по снимките само. Това са нашите деца, това не са ничиите деца и това не са те, а това сме ние. Това е нашето семейство тук.
пръв поглед, когато едно дете бъде изоставено, разбира се, човек е покрусен от това, което се случва с детето. Винаги хората, на които са така по-надалече, първата им реакция е огуркото бебе, как не ги е срам тези родители. Но изоставянето на едно дете, раздялата с него, е загуба и за родителите. Загуба, много сериозна загуба. Тези хора със сигурност живеят с вина и техния живот никога не е цял. Те са ограбени хора. Може би най-важният от начините да се реши проблема с изоставените в България е когато в фокуса на работа, на социална работа и подкрепа бъде поставено детето с неговото семейство. Тогава и това явление на изоставянето в България ще намалее. И дори ще изчезне. В началото наистина имахме сериозно непрепознаване на това, което сме направили. Отидохме всички отдели за крила на детето и казвахме, това е нещо много хубаво, много по-добре ще е за децата, но тях ги беше страх да настаняват. В един момент колеги се престрашиха, настаниха при нас детенце. От тогава къщите ни не са били празни, което значи, че тези 65 деца, които са били настанени до днеска, даже вече са 67, са деца, които не са настанени в институция.